Ми баба, ти не разбира. Ти не разбира. Ти не разбира. Ти не разбира.
Ако не може, какво ще га това? А, мисля, че съм жив. Боли го тя и аз. Айде! Това беше подарък от Адаша. Да са живи и здрави. Ако намалам охлярвам мата парола, сине. И жените им, и майките, и бащите, и цялата рода. Давай, я се пусне. Давай. Ала, Мичалски, топката. Че да му крие топката. Дай фойерверката. Много гроти!